Извадих едно доста кратко изречение. То реално е нещо като заглавното или встъпително изречение, така да го кажем, за цялата поредица. С това изречение започва книгата, още преди самите разкази и общо взето задава тона, без да навлизам в интерпретации. Прочитам изречението. Всяко тяло е кървава книга, където и да ни разтворят, сме червени. Сега разделяме изречението на съставните му прости, такива със собствени глаголи. Първо изречение, второ изречение и трето изречение. Започваме с централния глагол в първото просто изречение е. Тук съм извадил таблицата от Wiktionary. Препоръчвам да си водите бележки и да разучавате. Аз уважавам аудиторията си и за мен е безсмислено да ви превеждам, все едно сте безпомощни, а, нали, през таблиците, кое как завършва и прочее. Иначе използвах таблицата от Wiktionary, защото ми харесва как е представена формата там, конкретно за глагола съм. Както съм казвал и преди, за всичко друго препоръчвам речник читанка предимно, защото таблиците за спряжение, ще го кажа малко грубо, но в английската версия на Wiktionary са абсолютно некомпетентно направени и изключително отблъскващи за чужденците, които искат да научат нашия модерен, аналитичен и експресивен език. Затова планирам отделно видео евентуално, но не изпускам да го отбелязвам, когато мога. Второто просто изречение е организирано около разтворят. Отново виждате информацията на екрана. Тук искам да обърна внимание, че вече за вид на глагола, който е различен от концепцията за време, вече използвам на английски термина aspect, който ми се струва, че е по-удачен. Преди използвах form, което всъщност не е грешно и няма да ви обърка, ако гледате предните видеа, защото концепциите са ясно разграничени между tense и aspect или form, както го наричах по-рано. Но по отношение на времената и утвърдените английски концепции, включително тези в Wiktionary, ще ги обяснявам по нашата инфраструктура, без значение кой като какъв авторитет се пише, защото там е тотална каша и обърква всички чужденци, които искат да научат езика. Това съм го споменавал и в предходни видеа, това за Хемингуей примерно, но смятам да го затвърдя в бъдещи такива. Иначе препоръчвам предходното видео, за което ще дам линк с времеви маркер за обяснение на концепцията. И да, в английския оригинал действието е изразено с спрегнато to be в сегашно време и прилагателно opened, а при нас с кратка форма на местоимение в падеж и глагол. Но за падежите по-нататък във видеото. Иначе, за да направя в това видео паралел с другия вид на глагола, примерно несвършения вид би бил разтварят и се изразява продължителност на действието. Функцията, която в английски се изразява с present continuous и би било в това изречение wherever they are opening us. А с перфектния вид, както е в момента, се изразява завършеност на действието или свършен вид на български. В третото просто изречение, подобно на първото, имаме спрегнат глагол съм в сегашно време. Няма да ви губя времето в нови обяснения и да се повтарям. Минаваме към пунктуацията. Виждате, простите изречения са отделени с пунктуационни знаци. Разбирате логиката, идеята с централните глаголи за всяко просто изречение. И да, в българския вариант имаме двоеточие, а в английския точка и запетая, но това е чиста стилистика. Може сами да проверите, ако желаете да влизате чак в такива детайли. Идеята е да разберем как да разделяме пунктуационно изреченията, което е основата на грамотността, според мен. Също имаме съюз, който е по-особен и ще му обърна по-подробно внимание за другите функции по-нататък във видеото.
Но да, пред него задължително се слага запетая или друг пунктуационен знак, както в случая, за отделяне на прости изречения със собствен глагол. Препоръчвам, както винаги, как се пише уебсайта на Павлина Върбанова. За напредналите може да го намерите в описанието, въпросния линк. И сега действаме поред с всички останали думи. Започваме с всяко, което е буквален аналог на every в английския. Добавил съм и обобщителната форма, която я използваме, когато говорим за нещо без оглед на пол и така нататък. И разбира се, имаме изменение по род и число. Сега таблицата да се появи. И да, виждате, имаме падежни форми, както сме отбелязвали вече в предните видеа при местоименията. Ще оставя линк в описанието за разяснение относно падежните форми, които не са много, както обичам да казвам. А, не се плашете, ние не сме като някои други езици, които според мен са много архаични в това отношение. Тук имаме тяло, което е буквално body в английския, като физическо такова. И тук правя връзката с everybody. Тук Иван Атанасов е направил страхотно хрумване и при нас това отделяне е вкарал елемент на body horror, който го няма дори в оригинала, което е плюс, имайки предвид тона на книгата и разказите. Докато в оригинал реално означава просто всеки, като всеки човек, някак по-неопределено. И тук искам да кажа, че не критикувам Клайв Баркър, просто отбелязвам неща, които съм забелязал и искам да изтъкна, което помага и при изучаването на езика. И да, обръщаме внимание също на рода и числото. Думата завършва на О, което е учебникарски пример за среден род. Кървава, прилагателно. Тук забележете как при нас, въпреки че примерно в предното видео с Джон Уиндъм нашето изречение излезе по-усложнено от оригиналното, тук има известна оптимизация. Ние просто слагаме прилагателно, което описва последващото съществително, докато в английския вариант виждате как е. Не, че пак е много сложно, но все пак да отбележим. И да, отново имаме род, който е женски, заради следващата дума. Думата завършва на А, отново типичен пример за женски род. Книга, вече обяснихме, женски род, тук съществително, завършва на А и пасва перфектно с описващото го прилагателно. Тук съм отбелязал и друго. Вижте долу как съм задраскал неопределителния член в английския, за да подчертая, че в българския не ползваме такива. Само определителен член. Виждате на таблицата как се поставят, ако се налага. И тук идва където, което ви казах, че ще разгледаме по-подробно. То може да служи и като наречие, и като съюз, аналогично на where. Ето някои прости примери с много кратки изречения, за да видите. Но сега, за да свържем българската логика с използването на wherever, добавяме и, което следва. Както знаем от предните видеа, и често е съюз, като and в английския, но тук играе по-различна роля на частица, която усилва твърдението и придава неопределеност. И добавяме и да, който служи като съюз в българския, доста подобно на to в английския, а също и като частица, която е свързана с различни повелителни форми, такива за изразяване на палитра от емоции. Ще оставя връзка към предно видео с времеви маркер, където обяснявам това малко по-подробно, но вероятно в бъдеще ще ми се появят нови възможности за обяснения. И така, реално се получава където и да, което върви почти идиоматично. Просто обясних логиката, за да светне за чужденците, което е основната цел на канала ми и проекта ми да обясня българския, както никога досега не е правено по този начин с тази методика. И реално в случая е забавно също как където и да съвпада точно с wherever.
Тук съм направил отделен пример, където съм отделил простото изречение да стои като самостоятелно и съм видоизменил английския вариант. И да, наясно съм, че това е дървен превод, но идеята е да илюстрирам нашата логика, за да се изясни още повече наглед сложната уж такава. Ето и още един пример, също опростен и който често използваме в разговори. Виждате и паралела с to be, просто при нас се спряга. Тук имаме ни, лично местоимение, кратка форма, която се използва често в българския. И да, тук отново с падеж, все пак говорим за местоимения. Винителен, защото върху обекта, това сме ние, нали, това ни, се извършва действие и обекта го поема. Ето я и голямата таблица. Отново, както казах, ще дам линк към предходно видео с анализ на различните форми. Тук съм отделил простото изречение и съм видоизменил английския вариант, отново с дървен превод, за да илюстрирам ролята на ни, понеже в английския вариант няма местоимение. Виждате, съвпада с us, просто при нас има падежни форми, които трябва да се научат и не са много. И според мен концепцията е много по-стилна и практична от всичките падежи в останалите езици, по-близки и по-далечни на нашия. Показал съм също и тенденцията да не използваме местоимението в именителен падеж, което извършва действието върху обекта, защото се подразбира от останалата граматическа информация и е излишна такава. Не, че е грешно, ако се сложи, макар че в случая конкретно би прозвучало леко нескопосано, но от друга страна пък ако искаш да подчертаеш примерно нещо или ако говориш с някакъв план, можеш да го добавиш. Това е още една страна на езика ни, която придава характер и експресивност. И завършваме с прилагателното червени, което е множествено число на червен. Залепваме едно и накрая за множественото число. Имайте предвид обаче, че и накрая не е точно като S в английския накрая за множествено число. Действително е често срещаната форма и е добра отправна точка, но нашия език има някои нюанси и определени ситуации, при които се използват и други форми, но за това с времето ще го разнищваме. Ето и таблицата, подробна информация за число, род и членуване за хората, които се чувстват напреднали и любознателни. Това беше видеото. Благодаря за вниманието. Ако сте стигнали до тук, както винаги, надявам се видеото да е било полезно. Ако някой се притеснява да пише коментар, поощрявам ви да го направите. Ако нещо не е ясно или имате някаква идея, какво точно от граматиката не е ясно, което още не съм разгледал, можете да пуснете коментар, да предложите нещо и ще потърся някакво изречение и ще го разнищим без рекламни трикове, просто с чисти разсъждения и ерудиция, към каквато се стремим както аз, така и вие, зрителите ми. Благодаря ви отново и се надявам скоро да се видим пак. Беше ми приятно.